И така, идва ли нова световна криза? Все по-често четем такива заглавия напоследък, особено зачестихате през последните дни. Идва ли нова голяма депресия? Как би отекнала тя у нас, ако наистина се задава така? Какви са рисковете? Какви са защитите? Да ви представя гостите ни тази сутрин. Петър Ганев е тук. Добро утро. Добро утро. Добре дошли. Старши изследовател в Института за пазарна икономика. Тук е и Атанас Пеканов, който е икономист в Австрийския институт за икономически изследвания в Виена, докторант и преподавател по икономика в Виенския икономически университет. Здравейте, добре дошли. Идва ли нова криза? Идва. Това няма някакъв спор. Тя винаги идва, обикновено в някакъв период от около 10 години. Но ние трябва ясно да осъзнаваме, че живеем в период, в който в икономическия живот винаги има нагоре и надолу. Върхове и спадове? Върхове и спадове. Но в момента спадовете заради... не винаги са криза. Не винаги са криза, но ние ги правим криза, тъй като такава ни е финансовата политика. Толкова много инструменти имаме, че ние винаги помпаме растежа. Предимно през централни банки, разбира се, но не само. И всъщност покриваме тези малки недъзи на икономиката. Ако някой нещо е закъса, ще му помогнем, ще напомпаме още пари. И затова се надуват тези балони, които гърмят през някакви периоди, да кажем около 10 години. Тоест сами ги провокираме така да ни удре през даден период по-тежка криза. И в момента не съм повече очакване съм. То от една година е модерно да се говори за криза, но вече на доста места гледаме индустриално производство на Германия, търговски обмени по света. Тоест има вече много показатели, които казват, почва да настъпва. По-накрая на 2018 година, когато се правяха различни анализи и прогнози, сякаш малцина прогнозираха наистина криза. Наистина катастрофа някаква икономическа. Но пък много експерти, ваши колеги, бяха сигурни, че се задава така или иначе забавене в растежа на големи икономики. Германия, например, с която България пък е свързана икономически, което е факт от началото на годината. Нали така, господин Пеканов? И сега въпросът е нещо катастрофично. Задава ли се наистина, което може и нас тук в България да помете? Някакви аналогии с 2007, 2008 и 2009 могат ли да се правят? Или сме далече от това? Икономическият цикъл редува периоди на бум и на спад. Така че, както каза и колегата господин Ганев, това е нещо нормално. Не трябва да се плашим, но не трябва и просто да гледаме отстрани. Трябва да мислим за мерките и поуките, които сме си извадили от последната икономическа криза. В момента сме на един кръстопът. Световната икономика е малко като в книгата на Чарлз Дикенс, Повест за два града. Беше най-доброто време, беше най-лошото време. Беше век на глупостта, беше век на мъдростта. Не знаем на къде ще тръгне. Пазарните участници са несигурни. Пазарните резултати се ръководят от много емоции. Както видяхме миналата седмица, еднодневен срив, след което еднодневно по някакъв начин възстановяване. Не знаем къде ще тръгнат нещата. Затова е важно да мислим какво научихме от последната криза. Какво научихме? Финансовите рестрикции, фискалните рестрикции не бяха особено продуктивни. Те в много страни всъщност задълбочиха рецесията. Така да се каже, на гладните да им дадеш постна пица не беше най-добрия подход. Много страни в момента имат всъщност възможност за по-активна фискална политика. Германия, например, може да задлъжнява с почти нулева лихва за дълги-дълги години. Тоест, страни, които имат те нареченото пространство за фискални интервенции, могат да го правят. Това беше и, мисля, че извода от форума в Синтра на Европейската централна банка, където Оливие Бланшард, бившия главен икономист на МВФ, каза, сега е времето страните, които могат да инвестират в бъдещето. Има много неща, най-вече в инфраструктурата, но също в борбата с климатичните промени, които страни, например Германия и Австрия, които продават дългогодишни държавни облигации на почти нулево лихва. Тоест не рестрикции, инвестиции са лекарството и това е за вас една от полуките от предишната криза. Със сигурност. Да. Другата полука е, че не трябва да позволяваме това, което се случва много често след икономически кризи. Загубите се социализират, т.е. се споделят от цялото общество, докато времената на бум обикновено в тях печелят най-горните доходни групи. Това води не само до икономически проблеми, не само забавяне на икономиката, но както виждаме и до някои ирационални политически избори. Има доста изследвания, които показват как бюджетните рестрикции в Великобритания са довели до повишаване на скептицизма към Европа и отчасти са довели до решението на Великобритания да напусне Европейския съюз. Половина от събития последвали от това? Да изоставим средната класа и да не й помогнем в времената, когато те са изправени пред трудности, води редица проблеми. Този, така да се каже, фетиш към консервативната фискална политика в Европа, който се поставя пред благосостоянието, да кажем, на средната класа,
често води до доста субоптимални резултати. И сега въпросът е, господин Ганев, в момента време ли е за мерки? Защото нека да видим какво около нас. Търговската, писанията тази седмица по отношение на идва ли криза или не бяха свързани с това, което се случва на американските борси, на американските пазари. В същото време има търговската война с Китай. В същото време имаме риск за Брекзит без договор, без споразумение. В същото време на много места в Европа популистки политики. Всичко това, целият този контекст, трябва ли да провокира по-спешни мерки, включително и у нас в България, за да минем, ако наистина се задава криза, по-безболезнено през нея? Първо, тя при нас идва малко по-късно, колкото идва в Европа, тъй като ние нямаме вътрешна причина да се сринем. Ако при нас дойде забавяне, рецесия, то вече има известно забавяне, но ако дойде рецесия, тя ще дойде от Европа. Тоест, първо трябва да стане там, ама да си влезнат така хубаво в рецесия, за да се привнесе при нас. Затова при нас рецесията беше 2009, а световната криза се датира от 2008, а рецесия даже 2007 беше в Щатите. Така че това е едно. Второ, ние трябва да направим така, че да сме готови. Ние до голяма степен сме готови, нямаме време да влизаме в това, но фискалната политика ни е добре, баланс, даже излишък, дълга ни е нисък, имаме резерви. Структурата на економиката ни е много по-добра от преди 10 години. Това е тема за друг разговор, но... Тоест, в евентуална криза бихме влезли доста по-подсигурени. Но да. Износът ни ще бъде ударен, тъй като в момента това е водещо. Но едно нещо, според мен, е важно. И вие споменахте някои от причините. И в литературата това го има. Много често хората бъркат причината, някакво конкретно събитие с истинската причина за кризата. Нали, ако не беше Брекзит, нямаше да стане. Ако тази война с Китай не беше, нямаше да стане. Пустия имотен пазар, ако нещо не беше станало 2007, ще се размине голямата криза. Има фундаментални фактори, които я предизвикват. Най-просто казано, без да пак да влизаме в много детайли, но икономиката си има една структура, инвестициите си имат една структура. И в момента, в която се налява много пари, имаш ли потребители, които казват, има много пари, дайте да потребяваме консуматорското общество. Просто виждат много ресурс. Имаш и инвеститори, които също виждат много ресурс и казват, абе има толкова много пари, дайте да инвестираме в какво ли не. И всъщност при ограничени ресурси, вместо да правим избор между дали да спестим или да инвестираме, който всеки гражданин го прави дори, но това и на макро ниво е валидно, и виждам се оказва, че всички консумират и всички инвестират и всъщност тази структура е нарушена и тя рано или късно се срива. И вече индикатора, че почва да се срива, е, че, например, имаме обръщане на нали, дългите лихви са по-ниски от късите лихви. Това не е нормално. Това, когато се случи, винаги идва криза. В щатите последните кризи са проверени именно. А сега такава ли е ситуация? Сега точно такава вече ситуация. Тоест, такава тоест, хипотеза не е реална ситуация. Структурно имаме проблеми и този проблем трябва да бъде изчистен. И то е хубаво да бъде изчистен в даден момент. Тоест, тези, които са направили глупави инвестиции да заминат, и също да се регулират ситуация по отношение на потреблението. Така че, рано или късно, корекцията ще дойде, независимо дали инвестираме. Това ми е аргумента. Дори да се скъсваме да инвестираме и да правим дефицити, не толкова България, говорим за Германия, тъй като ние сами не можем да се защитим от външен шок, това няма да спре глобалните процеси, които казват, ако има нарушена структура в економиката, тя в някакъв момент трябва да се балансира. Ако има обаче такива глобални процеси, какъв е нашия шанс, господин Пеканов, наистина да останем в страни, да бъдем някакъв... Въпреки че аз помня 2007 и 2008, пак така ни обясняваха, че ние ще бъдем един остров на финансовото и икономическо спокойствие насред един бурен световен океан. Това не се случи. Претърпяхме си и ние щетите, големи и малки, срина се строителството, имотния пазар, безработицата растеше, чуждите инвестиции намаляха. Всичко това го преживя. Сега обаче... Първият проблем за мен е, че да, може би сме по-добре структурно от преди 10 години, но това понякога обуславя дори повече проблеми. Нашата връзка с германската икономика е много силна, най-вече с автомобилния сектор. Автомобилния сектор в момента претърпява големи промени в Германия. Вчера Адам Тулс беше поставил една графика как продукцията на пътнически автомобили е паднала с 1 милион спрямо миналата година, тази година в Германия. Трябва да се замислим, че през 2009-та германската държава подпомогна автомобилния сектор чрез субсидии. Това няма да се случи повече. След дизеловия скандал, след целия скептицизъм относно влиянието на автомобилния сектор и климатичните промени, германската държава, когато започне да прави някакви интервенции, няма да помогне на автомобилния сектор. Ако той изпитва проблеми, това директно ще има... ще обуслови проблеми в периферните страни, които доставят, например, части. Един от най-развиващите се сектори в България е именно този. Тоест, да не се заблуждаваме, че това, че сме малка икономика... Факта, че сме част от глобалната икономика, понякога може да ни направи дори повече шокове могат да ни ударят. Това има голям дебат в литературата, дали да си част от голямото цяло е по-добре или всъщност
Когато си част от голямото цяло, ти ставаш абсолютно зависим. Значи, нека да видим данните. Тия последните данни, които бяха оповестени, 3,3% ръст на икономиката през второто тримесечие на 2019, 4,2% безработица, инфлацията с 0,8 нагоре за един месец, плюс фискалния резерв, който чета специалисти наричат финансова възглавница. Ще ни помогнат ли тия неща? Ако имаме желание да ги използваме, често имаме прекалено консервативен поглед, който дори не е част от момента консенсуса сред моделите, които се използват в икономическата литература. Преди три години в Джаксън Хол, това е годишната конференция на централните банкери от света, Крис Симс, Нобел лауреат, каза: имаме нужда от координация между паричната и фискална политика. Т.е. когато паричната политика вече е на ръба си, т.е. използва всичкия си потенциал, трябва да използваме повече фискална политика. И това мисля, че отговаря на в момента консенсуса сред главните икономисти. Има доста анкети, с които се казва: да, сега е момента да инвестирате, защото иначе подходът, който е трябва да ликвидираме грешните, така да се каже, инвестиции, също е важен, но той е важен в дългосрочен план. Сега, господин Ганев, да слезем съвсем на микро ниво. Какъв е вашия съвет към нашите зрители? Да ограничават ли разходите си? Да бъдат ли по-консервативни те в начина, по който харчат парите си? Време ли е сега за кредити, за жилища? Време ли е сега за ипотеки? Време ли е за големи разходи? Или е по-добре наистина да бъдем по-предпазливи и за по-спокойни времена някак да оставим всичко това? Реално съветите много често отиват по-скоро към бизнеса, не толкова към гражданите. Но тогава, когато знаеш, че има несигурност и се задава най-вероятно някаква турбуленция, е нормално да бъдеш по-внимателен. Не толкова задължително спестяване, тъй като България много спестява. И в момента в банките има ресурс, който покрива всички кредити за частния сектор, че и отгоре реално има пари. Това, което обаче трябва да правиш, е да не зависиш. Не, ако ме питате, тия спестявания са много неравномерно, как да кажа, разпределени. Тогава, когато купуваш втори апартамент, който не ти трябва, няма да живееш в него, и изцяло зависиш от това да си на работа, на която си, да получаваш заплатата, която получаваш, и наймите да растат, за да можеш да го изплатиш, ако сега го направиш, значи има проблем. Тъй като най-вероятно, първо, че ще падне заетостта при една криза, второ, найма може да спре да се повишава, може да падне, може да няма и кой да го наеме. Тоест, когато си зависим от пазара, спекулативно, тогава може би е проблем да взимаш такова решение. Ако после купуваш апартамент, тъй като си е родил второ дете и трябва да живеете в него, и това ти е единственият апартамент и ще живеете и ще си плащате ипотеката, това може би е нормално. Тоест, живота не спира с една криза. Живота си течеше и 97-ма при хиперинфлацията. Така че трябва да разграничим между нормалните житейски решения и вече крайно спекулативните. Нали, разрастваш фирмата само на база на това, че ще вземеш още един кредит, с който ще платиш предния кредит, а не защото имаш повече поръчки. Лошото обаче, че в кризата горят и тези, които работят правилно. Най-прост пример ще дам от 2008, макар че кризите винаги са различни. Правиш асансьори, много си добър, реално си най-добрия в своя сектор, в областта, в която работиш. Всичко е окей, имаш поръчки. Ръста не е спекулативен. Но се срива ремонтния пазар, всички спират да строят и никой не иска асансьори. И ти гориш, не заради твои грешки. Нищо, че си взел правилните решения. Защото нещо е станало в американската економика и се пренесло в Европа. Така че хората не са предпазени, просто трябва да не зависиш от спекулата, а от нормалния житейски път. От ритъма на живота. Съгласен ли сте, господин? Именно за това се опитваме да умекотим периодите на икономически шок, защото от тях страдат и много хора, които нямат вина за случващото се. През 2008 голяма част от вината идваше от финансовия сектор, безотговорно кредитиране, неправилни инвестиции, да, имаше нужда от изчистване. Сега доста от голяма част от несигурността идва, например, от търговския конфликт между Щатите и Китай, от неяснотата какво ще се случи в бъдещето. Несигурността в бъдещето обуславя спестяване сега и затова е парадоксално, че, разбира се, микрорешенията водят до често обратните макрорешения. Повече спестяване на микрониво води до повече стагнация на макрониво. Всички спестяват, няма инвестиции, икономиката се забавя още повече. Ние сме малък пазар, мисля, че няма да обърнем икономиката на Европа, ако спестяваме повече. Благодаря ви. Както се казва, дано не си разказваме пак оня вид, който беше толкова модерен 2007 и 2008, ако помните, за кризата, дето обикаляла по света, накрая си дошла в България и си казва: ми вкъщи си е най-добре. Така че, надявам се. В случая не идва на гости. Да. Не сме ни къщи. Ако дойде, ще дойде на гости. Добре, благодаря и ние продължаваме напред.